Ще се опитам да разговарям и с него след малко. Ако разбира се, той иска да разговаря с някого и да обясни конкретно какво има предвид и какво иска да каже автора. Какво току-що се отвори, драги? Ами това е един стар проект, както обикновено, който реших да реализирам за няколко часа. Днешната дата е 14 декември, не случайно избрана. Това е деня, в който не успяхме да махнем член първи от Конституцията на Народна република България. И той обаче, както е махнат, продължава да съществува по някакъв начин, по същия начин, както и всъщност това е позицията ми в тази работа, че комунизма и неговите порядки и разбирането за света всъщност се мумифицираха в самите нас. И той не се разложи, не беше използван или разграден от неговата тъкан от обществото. Мумифицира се в нас, нито жив, нито умрял. И всъщност затова сме избрали това място, за да напомня. В България има партии, има плурализъм, има свобода на словото, да, официално. Да. Кои привички според теб всъщност са причина за... Която се ползва. Това, че до някъде обществото има демократична рамка, не означава, че вътре всички ние не действаме с старите порядки. Държава в държавата, телефони, подкупчета, под масата, разбирането, че някой трябва да направи нещо, да нареди, да разреши. Аз и според мен това е, което липсваше през тези 30 години, че отново бих казал, че това е марксистски възглед, че само икономиката е най-важното за човека. Ние променихме икономиката, но се оказа, че хората в нея не функционират по начина, който трябваше. А това е защото не беше поставена на акцент върху културата. Демокрацията, гражданското общество, това е културата. Това е начина, по който виждаш и вярваш света и го практикуваш. Да. Част от тези мумификации ли е, примерно, изказвания на политици, които твърдят, че Живков е велик държавник? Ами, вероятно факт е, че едновременно можеш да твърдиш, че си европеец, че си демократ и също време така да се възхитаваш от тези неща. При положение, че дори има закон, който обяви комунизма за престъпен, показва, че... Знаете, това, което доказа за мен идеята е, че хора, дори които са ме учени на това да бъда свободен и са ми така, нали, повдигали завесата, когато съм бил по-малък, реагираха точно по този начин с тази мумия в тях. Не се карай, не си създавай проблеми. Тоест, това наистина работи в нас. Това беше, нали, реакция на много места. Не си заключвахме къщата по това време. Нямаше какво да се открадне. Но вижте, дори това, което напоследък също много ме впечатли като мислене от комунистическата епоха, е примерно случващото се с Македония. Вижте, че нашата позиция, историческата всъщност, привидно патриотична, тя всъщност доказва коминтерновската история. Ние казахме, че след 45-та година няма българи в Македония. Значи за коя история се борим? За коминтерновската. Така че и това, позициите, които непрекъснато излизат така, под прикритието на патриотизъм, всъщност това е онзи патриотизъм, който беше възпитаван преди 89-та година, който няма нищо общо примерно с патриотизма на Левски. Андрей, ти правиш тази скулптура, но какво може да направи останалата част от обществото, така че да живеем по-добре, както ти още обясни, че би могло? Аз не мога да реша проблем, просто даже няколко пъти си замислях, че всъщност това е трябвало поколенията преди мен да ги правят тия неща през изминалото време, когато темата дори е била гореща. Тя все още е гореща, очевидно, щом толкова време обсъждаме. Ами, аз пак казвам, трябва възпитание, трябва развиване на културата. Очевидно е, че не може да поставим едно общество само на икономическа основа. Въпреки че аз съм с десни убеждения икономически, всичко, което правя, сам съм го финансирал. Още по-смешното е, че тази мумия е направена от друг пагански символ, остатъка от
от макета на София. Така спестих известни средства, беше захвърлен. И ето виждате, след промените ние отново не сме създали при цялата претенция, че сме православно общество, примерно ние не сме създали православни символи и не се държим. Това не е въпросът да претендираш, въпросът е да живееш по някакъв начин. Ние претендираме, че сме демократи и живеем като консумолци. Претендираме, че сме православни и живеем като атеисти. Ето, значи, дори след промените, какви символи произведохме? Отново такива, които са свързани с някаква, как да кажа, суеверност. А искам и да напомна, че нали, на тези, които страдат по тези времена, които пък сега много често се показват като много вярващи, това, че ние се кланяхме на една мумия. Имаше култ към личността и това беше до съвсем скоро. Тук на това място всъщност беше мумията, обаче то вече е обживявано чрез изкуство. Надявам се, ето аз легализирам това място като място за изкуство. Да, то вече беше започнато. Да, все пак да. Пламен Дианов тук направи скулптура, а долу подземията ще бъдат галерия за съвременно изкуство, навън ще бъде програмата навън на Столична община за изкуство. Какво изкуството може да направи в тази ситуация? Ами аз пак казвам, изкуството не дава отговори, нито решения. Изкуството може да потиква една част от обществото, не казвам цялото общество, тези, които се интересуват и го ползват, или които просто за момент се сблъскат с него, към по-различен поглед. Защото лично моето мнение е, че изкуството не може и не бива да се занимава с тези неща, които могат аналитично да бъдат показани. То е за невидимото. И пак това казвам, тази мумия в нас, тя е невидима. Но съществува. Повод от предния въпрос, подземията под мавзолея, които ще станат музей за съвременно изкуство, не е ли по-разумно да има музей на комунистическия терор в България и то на такова място според теб? Ами, значи има едно нещо, така наречения наследственост на символа и примерно мястото, което беше определено за паметник на жертвите на комунизма, последно, е туалетната в градината на църквата Седмочисленици. Как ще стои поне поколение. Тази, която е културна ценност, между другото. Да, културен паметник, мисля, ще се води тя. Друга въпрос е, че тя се пренасити с елементи, но помислете си къде ще сложим един паметник на невинно загинали и на преследвани хора върху една туалетна. А пък нали, музея за съвременно изкуство ще бъде в хладилното помещение на мавзоле. Аз не смятам и, че ако е някакъв музей, не смятам, че и подходящото осветление може да има. За мен проблема е друг. След като София е като столица на България и с претенции да е балкански център, ние трябва да инвестираме в културна инфраструктура. Построили се в последно време галерия, училище, университет. Тоест и по-старо време на Земля. Има квадрат 400-500 и колко беше. Да, не са построени. Въпрос е да инвестираш в развитие, в развиване на... Нали, беше много модерно да се говори за публики. Публики, ако не тръгнеш от семейството и от училище, на стари години нито ще те вкарат в операта, нито има сигурно частни случаи, се събужда и нещо го разтърси. Но това пак е въпрос на култура. Аз за квадрата го казах иронично в интересност. Това е много важен въпрос на сега. Всъщност, какво трябва да съдържа музей за историята на комунизма? Музей на комунизма. Защото имаме музей за социалистическото изкуство. Да. Какво трябва да съдържа музея за история на комунизма? Или за музея на комунизма. Само да ви кажа. Да, много добре. Да. Ами какво трябва да се... Ще те крием. Не, няма страшно. Ние се познаваме, деца. От предишния. Ами истината. Истината. Много е просто. Един музей се прави, за да се помне хубавото и лошото. Те трябва да съдържа истината. И всъщност това е големия проблем в България и това е преосмислене на миналото, че не се произнасят истини. И докато има лъжа, е много лесно с други лъжи непрекъснато да произвеждаш до безкрай този спор. Веднъж произнесе ли си истината обаче, нещата почват малко по малко да се обесилват, докато се обесилват напълно. Нали? Истината е като светлината, тя тихо прониква, но нямаше усилия в тази посока. Какво от истината? Обаче истината е много такова разтегливо понятие, което се използва превратно, спекулативно. Коя е истина? Какво, примерно, три неща от комунизма ти искаш да видиш в този музей? Ами, значи за мен най-големия удар на комунизма е
именно промяната на културата на обществото. Загубата на доверие между хората. В момента това е голям проблем в бизнеса. Ние не си вярваме. Бизнес се прави с доверие, не с подписи, с договори. Виждате, че всеки може да го наруши. Това е формалната страна. Така че това е един от големите удари. Трябва да се обясни защо беше загубено това доверие помежду хората. То е загубено от преди това, имаш предвид или... По време на комунизма, да. За мен. Друга голяма истина, говори се за кое, какво беше. Като сложим на страна убийствата, и нали, може да кажем, че и Хитлер е имал просперитетни економики. Да, че е рисувал. Тоест отново, нали, да се гледа, трябва да се погледне обективно на нещата и през човешката призма. Взаимното уважение, чувството да зачиташ другия. Тези неща бяха изгубени. Голяма част от традиционната култура и то традиционната култура вероятно има и позитивни и негативни страни, но за мен са загубени позитивно. Значи бизнесът, пак казвам, бизнесът е правил на честна дума. Оставила се една кисия с злато, отиваш в Африка, носиш ток. Това може ли в момента да се случи? Те сега ще казват, ама те лъжиха след това. Лъжиха, ама това, което се, говорейки за прехода, за мен е какъв е проблема. Това не са статични моменти. Преходът е непрекъснат. В края на краища и живота е един преход. Аз мога да кажа сега, от младост минах към старост. Нали, това са едни такива елементи. Не, ти се развиваш. Кои живяха в прехода и продължават още да са активни. Но това са хора, които са формирани в предишното общество. Ще видите, примерно, комунизма има едни белези, дори архитектурни, ако гледате, и един начин на работа, докато са работили хора, обучени от предишния режим, след това той добива всъщност истинските си черти. Това, което нали, обвинява демокрация, това е реално тя се реализираше от хора, които са възпитавани в партийни школи, в консумолски организации. Т.е. те имат друг мироглед. Но много се отдалечаваме. Но това е мумията. Мирогледа остави. Ти не можеш да реализираш свободно общество, когато мислиш като тиранин или когато мислиш в това, че държавата трябва по някакъв начин да е във всичко, да се намесва. Другата голяма грешка е, че малко държава не значи слаба държава. Може да имаш много силна държава и тя да не се меси на всяко. Кажи повече за самото произведение. Произведението е просто една мумия. Между другото, загадното е, че тя държи сърпи в ръцете си. Съвсем деликатно. Тъй като съм гледал да не е съвсем плакатна, въпреки че този тип работи винаги имат подобно звучение. И това е самата работа. 4 метра е, казах ви, направена от стереопора от една друга работа, която стои на близко. А това ли имаше преди, като каза пак стара работа? Стара идея. Да, смисъл, да, сега си дори да съм я предлагал. Но това не е от значение, някои поставиха акцента върху това. Това не е от значение, да, че е предлагане. Мисля, че ако по-дълго време може да стои, тогава може би ще се зададат повече въпроси и повече хора ще се замислят. Ще оставиш ли за сега, докато не те накарат да я махнеш? Аз съм анонсирал 3 часа. Вече ще видим, ето, нали, органите на властта са тук и ще видим те какво. Ма не се намесват. Що ме анонсирам. Сега е неудобно. Предполагам. Но в края на краищата, нали, това е тяхна задача. Понеже спорна тема, дори в твоите среди, артистичните, политиката и изкуството, да. Върват ли заедно или са по-скоро антагонисти? Аз така смятам, мисля, че го казах и при предишната си акция, и при по-предишната. Пресечната точка са вечните въпроси. Значи, за мен изкуството, аз се занимавам с вечни въпроси и Далчев така е посъветвал Стефан Цанев. Но вечните въпроси са премесени с политика. И когато теми като любов, като честност, като морал, са преплетени в политиката и според мен изкуството и сами знаем, нали, колко филми и колко изкуство всъщност критикуваше и задаваше въпроси. И всъщност духовността е тази, която може да доведе до същинска промяна. И това е задачата на творците. Разбира се, всяко изкуство има различни средства. Скулптурата е едно от най-малко подходящите изкуства за предаване на такива идеи, ако трябва да бъдем честни.
в, на това, на което аз разчитам, е, за това музиканти че, пеят че, под... когато един плакат или карикатура всъщност бъде толкова категорично поставени като, като един монумент, нали, звучи малко по-различно, нали, това е което е по-специфичното, тъй като това е един фотомонтаж, една рисунка, една, една карикатура, нали, нещата са, стоят по друг начин. Когато го заявиш толкова, нали, с архитектурно присъствие, то, тогава нещата някак си натежават. На това разчитам. Да дадем възможност на да. Да, да.